Така, за един начинаещ препоръчвам преди да започне първо да се измери един палец разстояние от оребрената, от назъбената част на лоста навън. След като вземем мярката, заключваме захвата, ето така, влизаме под щангата и вече индивидуално всеки преценява този захват дали го устройва, дали е комфортно за него или не. Може да се мърда настрани, навътре и навън, според зависи как се чувства човек комфортно. Поставяме лоста ето тук на трапеца. Трапеца създава идеална платформа, когато лактите са леко дигнати нагоре, където да лежи лоста и така няма да ни убива. Много важно е да оставим лоста да лежи на гърба, а да не се опитваме да дигаме на ръце. Така нито ще имаме стабилност, нито ще мога да задържим при по-голяма тежест. Така, преди да започнем самия клик, след като сме вече отдолу по щангата, концентрираме се, поемаме дълбоко въздух, изправяме се съвсем леко движение, постъпваме с две крачки. Винаги започваме движението по един и същ начин. Един и същи брой крачки, една и съща дължина на крачката, винаги излизаме с един и същи крак назад. Пръстите на краката леко отворени, широчината на краката трябва да бъде или на нивото на раменете, или малко по-широко. Строго индивидуално за всеки един човек, но както човек се усеща стабилен. В никакъв случай не препоръчвам да се кляка сумо, т.е. когато краката са прекалено разтворени. Покажи. Поемаме дълбоко въздух, задържаме въздуха, клякаме долу, държим гърба хубаво изправен, ставаме горе и издишваме. Дашо отстрани. Изправен гърба, кръста стегнат. Напред, оставаме.